Какво правиш, бе? Изрод! Ако искате още педобер, не забравяйте да пръснете лайк бутона и да се абонирате, като си включите и камбанката, за да получавате известия, когато качвам видео. Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на Garry's Mod Педобер! Както виждате, в момента сме на онази странна карта, наподобяваща паралакс. Знам, че по структура изобщо не си приличат, но по странните цветове... едно към едно сам. На къде да отида? Ето насам. Оле-ле. Педото уби двама там. А, what? Откъде изкочи, бе? Аз се хвърлих право в него. Очаквах, че той няма да скочи и ще успея да го прескоча. О, педо, здравей! И довиждане! Аз се махам от тук. Докато все още педото не е дошло, аз ще отида и ще си купя ето този скин на Стич, колкото да имам някакъв. Оу, дядо Коледа, не си ли подранил? Уоу, тези хора се качиха отгоре, ама искам и аз. Хопаля. Ето така, това местенце е супер. И така както съм Стич, едва ли педо ще ме забележи много лесно. Знаете той колко е мъничък. Добре бе, аз ще скисна тук. 3, 2, 1, довиждане. Мале, тук ще се загубя обаче. Къде отидох аз? А, от тук мога да се кача нагоре. И... ох, помислих, че се заклещих. Да се огледам. И... паднах. Прекрасно! От тук също мога да мина нагоре. Хайде! Оле-ле, не! Дядо Коледа е умрял! Хайде, дядо, ето ти Red Bull-че. Пини, живни малко. Ох, приятел, изкарам я къла. Много стъпки се чуват около мен. Мечката! Леля, съм долу! Ето я. И тя е загубена. Не знае къде се намира. 3, 2, 1! Добре. Това беше на косъм. Мале, топовината сървър е в тази стая. И още дори идват. Ето го и педито идва. Ох, ама той като гледам нещо не се справя много добре. Гуркичкото. Ще го черпя с бомбонка. Оле-ле. Оле-ле. Чакайте да внимавам. Все пак е смъртоносен. Ох, падна. И отново тръгва нагоре. И... сериозно ли подгони само един човек точно в тази дупка? Еми, бурни аплодисменти. О, педи, педи. Ела насам. Маля, ма той верно идва. Чакайте да внимавам. Паднах. Лошо. Насам. Бързо. Ох. Я да видим. Къде си, педи? Защо те няма? Приятелю, точно за мен ли идваш? Съжалявам. Бързо! Бягаме! Мръсна газ! А, паднах! Къде отиде той? А, няма го. Прекрасно. А, на бебе се приспа. Защото педито не си върши работа. Ох, дайте ми веднъж аз да бъда и ще ви покажа как се прави. Ето го! Идва за още! Хайде, чакам те! Аз паднах! Добре! Ще вървя зад него явно! Айде, дядо Коли да си замина! Приятелю, здравей! What? Педо не ме забелязва! Оу! Ами ако се криеш зад тъгъла... аха, не си зад него, окей. Къде е господин Педобер? Ето го! Веднага го открих, супер! Само ги гледам горе как се въртят. Чакайте. Аз ще си правя ебавки с него. Той се отказа! Не знам за вас, обаче аз изпаднах в транс. Къде се намирам?
Тичай! Ааа, прескочихте! Гадна мечко! Бързо! Трябва да се измъкна! Не, в затърена улица съм! Фак! Хоу! Време е да завършим този епизод подобаващо. Ставаме на сася ни! Елате, милички мои! Сега ще бъдете приятно изнасилени от мен. Ела тука! А! Къде си тръгнал? Едно убийство? Ела. Добре. Сменяме целта. Убихте. Сега и ти си мой. Няма да се измъкнеш, нали знаеш? Така. Мале, какви хаотични движения само. Мале! Добре, мъртъв си. Вече имам 3 убийства, прекрасно. Имам още 3 минути обаче, не трябва да спирам. Ела тука, момиченце. Така... Къде има хора? Ами ето насам, естествено. Така... Хилоу! Оооу! Колко много убих само. Така и ти си мъртъв. Ела и ти, ела. А, я вижте. Кво става тука, бе? Ей! Убихте! Момиченце, падна ли? Да. Ела. Оу, още едно двойно убийство. Направо ги разкъсах. 11 човек съм бил за момента. Справям се прекрасно. Така, чувам стъпки. Ето там, над мен. Ей, сега ще ви спипам аз вас. Така. Приятелче, ох, ти си ми труден. Ще дойда първо за тези тук. Така. Супер. Има ли още? Ами да, ето това момиче. Останали са само 2 живи. И реално този заклещеният и Мики Маусчето са последните оцелели. Това тук може да ме разиграва вечно, но няма да му се получи. Ще те спипам! Малък Мики Маус, мъртъв си! Съжалявам много! Къде отиде? Къде си, бе? Ах, изгубихте! Не! Тези купчета са отвратителни обаче. Добре, нека... Оооо! Не, как паднах! Отивам отново нагоре. 28 секунди. Искам да остане само един жив. Така, с Богом, приятелю. Даже ако мога да убия всички, ще бъде чудесно. Обаче не ми се вярва, имам само 12 секунди. Ааа, не. Така, край оцеля. Убих цели 13 човека и съм с най-добър резултат. Кажете ми, не заслужавам ли да бъда педо всеки път? Добре, разбрахме, че няма по-добър изнасилвач от мен и затова ще приключвам до тук. Надявам се клипът да ви е харесал, а ако е така, не забравяйте да пръснете лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всички ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!